И какво ста, хора? Аз съм Мариан Геймър БГ. Извинете за това, че не съм качвал отново дълго време. Но бях на почивка малко и вече ще мога да качвам клипове. Ето, това е първият клип на Rally Racer Dirt. Чайте само да изключа интернета. И аз изпълнявам челенджи. В момента стигнам на челендж 9. Играта е много интересна. Ако ви хареса, може да се свалите. Тръгваме. Майко, как се забих, значи много съм слаб, хора. Сега в дървото ще се спия. Да. Боже мой. Давай, давай. Така, на първа, втора, давай. Газ. Дали тук ще вдигна на тази сечка 200? Да! Yes. Цели 222. Много е. Това, ако не знаех, че може толкова много. Но аз съм много слаб, хора. Сега ще се забия в стълба, естествено. Много съм глупав човек. Как пак се забия в стълба, не мога да разбера. Добре, тук го удържах някак. Сега с ръчната. Рък. Добре. Боксам. Със самочувствието обаче. О, боже мой. Минал съм през Бога. И съм заминал. Дърпай. Добре. Дръж. Дърпай, дърпай, дърпай. Извинете, че посбършам, хора, просто съм малко болен. Но няма проблеми. Оп, дръж. Добре. Това го взехме някакво супер големия късмет. Да. И мерси за тези 27 абоната. Ако ви харесва как правя видеота, където е още ваши приятели да се абонират за мен просто. О боже, тук с 190 обратен. Нищо не направих. Как ще взема 190 обратен, не знам. Такова е. Добре, първата обиколка направихме. Обаче няма да не стигне времето. Никакъв шанс да не стигне времето. Просто много се забавих. И така. И няма да не стигне времето. Особено тук много се забавих. Скоро ще има клип с Мартин Карчанов. Не сме обмислили на какво ще е, но ще предстои. Така че да го очаквате. Може би ще е наводно предизвикателство. Обаче къде ще го направим? Ще видим, хора. Не, никакъв шанс да не стигне времето. Да спим с дрифт. Не, че завършваме.
това ще бъде от мен, хора. Аз бях Marian Gamer BG. Дано клипът ви е харесал. До другия път.